Божидар е първокласник и иска да ходи без притеснение на училище. Страда от детска церебрална парализа, която изисква непрекъснати операции и рехабилитации за поддържане на двигателната активност. От раждането се до сега той е претърпял 7 операции на кръчетата и ръчичките. Майка му Лидия е безработна, защото се налага да е до него. Не е одобрили дори за личен асистент. Разчитат на пенсията на Бошко от 340 лева. Всеки ден съм с него, за да може, ако има някаква нужда от мене, аз съм на една ръка разстояние. Им се налага непрекъсната интервенция, тъй като растат костите, мускулите, сухожилията, всичко расте в тях и стегнатостта става по-голяма. Започват да им се кръвят краката, да губят равновесие и така нататък. А всяка майка иска нейното дете да изглежда добре и не само добре, ами да се чувства добре, да се чувства комфортно, иска да може да рита топка с останалите деца, да не бъде пренебрегвано. Ама нарисувах 3 картини и едната дадох на госпожата с забавни бои. Боже, как е в училище, му кажи ли? Не ми е интересно. Щото през чупката много задачени, да. По съвет на руски специалисти на Божидар може да се извърши безкръвна и щадяща операция, която все още не се прави у нас. В клиника в Сърбия искат 5700 лева за операцията. Нужни са пари за път и престой. Самотната майка също прави малки крачки към голямата цел. Всеки ден твори ръкоделия, които продава чрез приятели и социалните мрежи. Няма да ни стигнат средствата от това, което ще изкараме и просто за това се обръщам към вашите зрители, ако може, който с каквото помогне. Много се радвам, че има такива хора, които могат да ни подкрепят с добри сърца. В момента Лидия изработва коледни украси, които ще се продават на благотворителен базар през декември в подкрепа на Бошко.